Аре, никакъв ПГ. Ти си подпалиш косата, не няма. Чай с премерим сега. Аре, море бе. Айде. Бах, какъв е малък. Няма чупиш. Ау, Янко! Интергалактика. Ала той ще тропне. Да, две са. Ай бе, Янко! Гледай папараци. Две! Как е гледа злобно. Ай по-бързо. Ема ти! Айде, чакай. Айде пак. Мерен 10 тяло, защото ще го размажеш. Черен. Между другото, тук няма момче май. Жечо, между другото, дали ще може да го пишеш? Аре, аз съм кавалер, нали? Всички ще го смачат. Ето спешъл коледа, шо. Много е яка. Май не мога да тигнеш вече, а? Ай по-бързо ти. Аре, но поне ме бати! Това чуй пацка. Вече не е интересно. Да, пака малко. Ай минута и Иде, я половина Марио, вече. Ай, някой да би. Някой да би минута и половина вече сме. Айде, Черен, какво се правиш? Абе, човек, тя няма такова, бе. Не ще да би. Няма Чере, такова. вече не можеш май, а? Айде, Нико. Аз не мога да пия, тя не мога да плаче. Ема, че... Айде. Брат,